Привет на всички! Днес ще поговоря за нещо, което ми се случи и често казано беше голям шок за мене, тъй като това се отрази и на моята работа, чисто професионално като креативност, бистрота на мисълта, защо B12 е жизненно важен за дизайнерите. И така, преди година и нещо въобще не предполагах, че може да ми се случи нещо подобно, но то вече се случи. Предисторията е малко по-дълга, затова ще се опитам да ви разкажа накратко какво преживях. Започвам с това, че от 7 години не консумирам месо. Ям риба, сирене, кашкавал, яйца, прясно мляко, но не консумирам червено месо и пилешко. Впоследствие разбрах, че това е един от основните източници на витамин B12. Витамин B12 е витамин, който е витален, жизненно важен за нормалното функциониране на организма при всеки. И той касае пряко нервната система, откъдето, както знаем, може да тръгнат различни симптоми, като паник атаки, депресия, загуба на ясна мисъл, brain fog. А както знаем, това е много важно за работата на всеки един човек, който работи с въображението си. Той трябва да бъде концентриран изцяло върху креативната част и в момента, в който има някакви неща, които го разсейват. Малко грубо звучи, например, разковаване на ръцете, сърцебиене, палпитации. Това са все симптоми, които могат да бъдат свързани с нещо друго, но конкретно при мен се оказа, че имат пряка връзка с дефицита на B12, фолиева киселина и витамин D. Как разбрах за всичко това? Получих 2 пъти нещо като паник атаки, което е доста странно, тъй като цяло съм доста спокоен и уравновесен човек, бих казал. И един път, докато си карах, изведнъж усетих, че все едно след малко ще умра. Дори започна да си мисля на кой да се обадя, да кажа: пич, на тебе ти остана лаптопа, на тебе ти остана това. И са страшни филми, казвам. Нещо, което не бих препоръчал дори на враговете си, въпреки че аз нямам врагове. Стигна се до този момент, в който започнаха да ми се случват много странни неща, като например тревожност от някакви елементарни неща, които се случват в ежедневието. Например, притесняваш се от това да излезеш навън, притеснения от бъдещето, едно безсилие, постоянна умора, изтръпвания в ръцете, тревожни негативни мисли, неща, които всеки един човек на изкуството, според мен, биха го откъснали от, така да се каже, от креативния процес, който той трябва да остане сам със себе си, с своята енергия вътрешна и да се опита след това да под една или друга форма да я представи на останалите, да пресъздаде. Дали ще рисува, дали ще пее. И в крайна сметка реших да си направя изследвания. Направих си изследвания. Горе-долу всичко беше в нормите, като показатели на кръвта и урината. След това направих консултация естествено с кардиолог, уши, нос и гърло, гастроентеролог, тъй като стомашните проблеми и разположения могат да бъдат част от симптомите на един дефицит. И нещата не се подобряваха. Аз бях един такъв нервен, постоянно се тревожих за нещо. Между другото, стреса оказва много важна роля. Допълнително ти разкаже играта, докато организма ти се бори да компенсира някакъв дефицит на някакви съставки, от които има нужда, за да функционира добре всеки ден. Още по-странното, че имам много приятели, които не консумират месо, вегани и вегетарианци. В тия среди знаем, че има много хора, които се опитват да живеят по-скоро здравословно, отколкото на макс. Странното, че нито един от тях не ми беше споменал, може би не е ставало въпрос, не знам, никога не сме отваряли дума за това колко важен е витамин B12 за хората, които не консумират месо. И така аз трябваше да го разбера малко по трудния начин, като най-важното нещо, което мисля, че за мен беше решаващо, е, че си назначих сам изследванията, тъй като потърсих малко в интернет. Не го препоръчвам, тъй като знаете, че в интернет повечето симптоми обикновено означават, че ще умрете до 2-3 дни или сте болен от някаква неизлечима болест. Особено покрай COVID хората се изолираха, ограничиха се социалните контакти, културните мероприятия, неща, които зареждат духа и съответно това някак да не се отрази, както и това, че стоиш затворен дълго време. Всъщност слънцето е един от източниците на витамин D, който е много важен също така за вашата сила и енергия. Докато така четях и се поразтърсих по разни форуми, както казвам, не дейте да го правите, и се оказа, че моят витамин B12 е под долната граница. Започнах да взимам B12 под формата на хранителни добавки. За тези, които искат да разберат повече, вкарвам няколко линка с YouTube видеа и статии в интернет. Ще ви дадат насока какви изследвания да си направите,
Ако решите и по какъв начин, по какъв протокол да започнете да набавяте това, което ви липсва в организма. Дали ще бъде B12, някакъв друг витамин, няма значение, просто е важно да компенсирате тази липса, тъй като това ще се отрази пряко върху вашия процес на работа, върху вашата професия. Пак казвам, това е пряко свързано и ви пречи. Седите срещу екрана, гледате, знаете точно какво може да направите, изведнъж забравяте къде се намира примерно Move Tool в Photoshop и 5 минути се чудите първо къде е дула и след това се чудите как е възможно 5 минути да не може да се сетите къде се намира този тул. Но това е нещо съвсем нормално, когато сте в такава ситуация. Организма има един запас от B12, който отнема около 2-3 години докато се изчерпи. Ако сте жена и сте бременна, това допълнително спомага. Ако сте веган или вегетарианец, това допълнително спомага да изчерпите по-бързо този запас и тогава започват с проблемите. С нервите, с психиката, както и физически, умора, слабост и така нататък. Така че имайте предвид, че не винаги, когато решите да създавате нещо, например дизайн, или да рисувате, ако сте илюстратор, да снимате, да правите всичко свързано с креативност, имате предвид, че понякога депресията може да се дължи на един такъв дефицит. Тя няма нищо общо с вашата психика. Всъщност възстановяването отнема доста дълго време, месеци. Нали, колкото по-дълго време сте били в дефицит, толкова по-бавно ще се възстановите. Симптомите, които сте получили, организмът ще започне да се възстановява и да ги елиминира един по един от зад напред. След няколко месеца до една година би трябвало този дефицит да се възстанови. И така моето приключение с дефицита на B12 продължава, тъй като в момента аз си набавям по изкуствен начин необходими за нормалното функциониране на организма добавки, като витамин B12, тъй като витамин B12 се дели на смисъл съществува под две форми, метил и цистин. При различните хора те имат различна усвояемост. Много е важно след като започнете да пиете тези добавки, да си направите изследването. Трябва да има поне 2-3 месеца без да сте приемали добавки. Ако си направите изследване по времето, по което пиете витамин B12 или фолиева киселина, те може да замаскират в изследванията дефицит. Също така може да се окаже, че вашия организъм, червата ви не могат да абсорбират добре този витамин и на кръвните изследвания ще показва, че вие нямате дефицит, но всъщност той ще циркулира в вашия кръвопоток, без да може организмът да го усвои. Правя това видео по време на своето възстановяване от един такъв дефицит. Все още имам симптоми, за които споменах по-рано, но мисля, че с течение на времето нещата рано или късно ще се възвърнат. Надявам се да съм го фанал на време, тъй като има един момент, в който ако дълги години не си обърнете внимание, може да се нанесат невъзвратими щети по нервната система. В това видео не засегнах нищо свързано с софтуер или с професионалното ви развитие, но мисля, че това е нещо много важно, тъй като на мене ме шокира в един етап от живота ми, се отрази доста негативно. Понякога това е свързано с химичния състав във вашия организъм. Затова препоръчвам да изгледате всички видеа, свързани с темата или с нещо друго, което ви интересува в този сайт Nutrition Facts. Ще ви бъде адски полезно, поне за мен беше адски полезно да изгледам тази информация, да получа тази информация от сайта Nutrition Facts. И така, обръщайте повече внимание на здравето си, тъй като то е основният фактор, за да може да правите това, в което сте добри. Дали да създавате дизайн или да бъркате бетон, няма значение. Просто е адски важно, така че не подценявайте знаците, които тялото ви дава, ако има някакъв проблем. И така, следващия път продължаваме с една много интересна тема. Останете с нас след рекламите, за да разберете точно какво е тя. Също така не забравяйте да се сабскрайбнете и да ударите камбанката, нали така се казва, за да получавате известията на време. Peace!